Това е когато поемаш отговорност за неща, които не са твои. Чуждите емоции, чуждите проблеми, чуждото щастие. Имаш чувството, че ако не го направиш ти, никой друг няма да го направи. И да, понякога това може да е вярно, но не означава, че можеш така да продължаваш до безкрай. Много силни жени поемат повече задачи, поемат повече грижа и много често дори не забелязват колко много носят. А защо прекомерната отговорност ни източва енергията? Защото ставаме скачени съдове. Помните ли експериментите в класа по физика? Всеки проблем, който чуем, се превръща в наш проблем. Всяка емоция около нас се превръща и в наша емоция. Но познай за колко хора е предназначена твоята нервна система. С един. За теб. И колкото и да се зареждаш, в момента в който някой около теб е в трудна ситуация, ти вече си в преразход. Една малка промяна още днес. Преди да се втурнеш да помагаш, запитай се, това моя отговорност ли е? И ще останеш изненадана от това, колко често всъщност не е